Скъпи колеги и приятели, за мен е голямо удоволствие и чест да бъда днес на общото събрание на нашата Добричка организация. Изпълнената зала с толкова много хора, всъщност едно доказателство за това колко много ангажименти имаме ние, свършени може би добре, защото отчета това показа при изнасянето на информацията от господин Драгнев. Една отлична организация, която е близо до хората и до техните нужди. Позволете ми да изкажа поздравите от името на националното ръководство на Български Червен кръст и лично от името на председателя господин Григоров и генералния директор професор Гигов, които за съжаление не можаха да дойдат тук, но се радвам, че ние заедно правиме добро. Добро за хората в Добричка област. И тук господин Драгнев каза един отрицателен финансов резултат, нали, което така малко смути хората. Но ние имаме толкова много положителни неща в тази свършена в тази година, че да, може моментно състояние, но ние имаме една стабилна организация, имаме хора, които работят за това да помагат на другите, които са в нужда. И виждате над 8300 души ние подпомагаме, сме подпомогнали в Добричка област през миналата година. А миналата година беше знаменателна за нашата организация. Навършихме 140 години. 140 години са наистина изпълнени със съдържание и смисъл, каквито всеки един от вас тук ги усеща по това, че е добре свършена работата за хората в нужда. И всичките дейности, от кръводаряването до социално-помощната дейност, през готовността за бедствие. Да, нямаше бедствие миналата година, слава Богу, но ние трябва винаги да сме готови, защото то се случва в един миг и ако ние не сме подготвени, тогава няма да може да бъдем в полза на тези, които ще бъдат пострадали. Така че нашата работа е както да откликваме на нуждите, така и да извършваме превенция, така че да не се налага хората да страдат, да намалим човешкото страдание и да запазим човешкото достоинство. Това е в нашите сърца и в нашите желания да направим нещо добро за хората. Така че се надявам всички заедно да правим все така вдъхновено, окрилено, много добрини, много полезни неща за областта и заедно с всички партньори, защото нашата организация, нейната сила е в това да създава връзки с различните партньори, общината, Министерство на вътрешните работи и другите организации, които са институции, които са тук представени, да можем да правим тези връзки, за да бъдем още по-сплотени и, както се казва, сговорна дружина планина повдига. Ще трябва да повдигаме планини, за да хората да се чувстват по-добре. Благодаря ви много, желая ви здраве!